Закъсняваме. Не, това не е възможно. Сега нататък презерватив. Аз не обичам презервативи. Ще мисля, че аз обичам. И първият път така стана. Той уж ме падаше. Обаче забременях. Беше ме страх да направя аборт. До 7-ми месец въобще не ми лечеше, обаче после майка ми се усети. И така родих дъщеря си на 17. Вие къде се запознахте? В Борисовата градина. На плажа. А той ходеше там с дъщеря си. Седяхме хавлия до хавлия. Момиченцето беше ужасно хубаво и на мен ми се прииска и аз да имам такова момиченце. И сега си имам, само че не искам друго. Що не се оженихте? Защото той е женен. Има 3 деца, дъщери. И въобще не става за баща. Боби! Здрасти, дядо. Ела, дядо, да го цънка. Айде. Ето кафенцата. Не. А? Кафе не ми разрешава. Що? Заради простатата. Дай това, дай тия портокали. Нали ти казах да не ми носите портокали? Гледай от тия портокали. Май не размахай тия работи, тук сега те гледат. Абе, да знае детето. Какво става с простатата? Сега. Или ще ме режат, или операция. Моля се, не взема етапи. Сериозно Хубаво, ти че казвам. страшното е минало. Това Да. е хубаво. Дават някакви елачи, ама може би без операция няма да се разбине, но ако се наложи да ме оперират, трябва някой да даде 500 мл кръв. Как? Такъв е реда. Трябва да се даде кръв, за да те оперират. Половин кило кръв. Това е. Първи тази чаша там, в коша. Просто трябва да сме Днес ли готови. трябва да стане това? Че аз нямам време, по днес заминавам, казвам. Отивай днеска тогава или утре. Тук има ли пункт в това? Има зад болницата, има един пункт и... Добре, айде да таковаме. Айде. И си зареждай телефона, защото... Това е, айде. Оф, тия портокали, майката си е бала. Си на къде? Нали ме среща с мама? А? Искаш ли орехи? Само тази вечер. Имам среща с един издател, който ще публикува всичките ми... Няма на кого оставя Боби. Баща ми в болницата, знаеш. Сега да го мъча с мен там по кръчмите. Не е педагогично. Ами не знам. Ти просто винаги така правиш. Когато аз искам да го взема, не го даваш. Само когато на тебе ти изгодно, тогава става. И как така? Добре, ще го взимаш, когато искаш. Обещавам. Добре. Обаче при едно условие. Ако той иска да бъде с теб.
Не може да го караме на сила да... Стига си! Ела поблизо. Мисля, така ли ще го карам? Как го? Да се виждам от дъжд на вятър. Знаеш колко съм зает. Дано да има смисъл. Кое? Това, което вършиш. Дано ми дойде да писна ми да правя аборти. Въобще не ти пука за мен. Нема стараш да... И това после защо беше? Ето, дойде ти. Там и в болницата ще го оперират, трябва да дам кръв. Добро утро. Боби, ти слушаш ли? Да, слуша, разбира се. Снощи се обади баща ти и каза, че всичко е наред в болницата, уредила нещата. Няма нужда да даваш кръв, т.е. Добре, да. Ами, хубаво. Тогава, чао. Хайде. Добро утро. Боби, мръдни малко да ми каката. Яда ли нещо? Не. Нищо. Как Марика купила банички с сирене. И кисело мляко. Долу само затвори долу. Да. Работа. Благодаря. Доктор Доросиев каза, че без операция няма да мине. А. Да. Това Илачи Бошлав. Айде, Боби. Значи трябва да дам кръв, а? Днеска, утре. Малко. Какво? Отиде ми деня какво? Ще дам, добре, ще дам, какво ще му ще дам. Като заминаваш в понеделник. Ох, добре, че мина най-лошото. Искаш орехи? Ето ти. Аз ще ги дам да... сестрата. Ще дай ги на който искаш. Айде отивай на топло често теното. Кой те ще върват? Мене. Добре съм аз. Айде. Айде. Боби! Елай, те сука. Айде. Чао, дядо. Айде, живи да. Обедна почивка съм. Ама аз трябва да дам кръв. Аз ви разбирам, но аз съм обедна почивка. Ти ли искаш, бе? А? Ако искаш да дадем вместо теб, Аз имам. ще стане лошо, бе, човек. Това е половин литър кръв. Само казваш. Няма проблеми. Колко? 150 лева. Колко? Това е половин литър кръв, бе, брат. Това е половин литър. Добре, айде. Чай се, какво става сега? Това момиче ще даде вместо мен. Мен ми става лошо. Аз не мога. Тя ще умре, ако даде кръв, бе. Аз ще си давам кръв. До кога е почивката? Половин час. Тате, жените не дават ли кръв? Да, бе, тате, да. А после умират ли? Не умира, тате. Айде, че те тролея ще изпуснем.